Си, съвтосахме и твоята лодка, брат. Абе, Еми, Ау. много ти е високо там столчето. Тук ми е така да си гледам хоризонт. Къде е Гърци? Чакай да се изправя. Какво вадиш, бе? Вади сам. Я. Кой е воблер? Не знам. Казах ли ти, че той е убиеца на шугун? Абе, ти ми каза, нещо били лимитирано производство. Лимитирани. 80 лева къде не отишли? 6 сома съм фанал на това излъц с него. Това е по-добро обаче. Натискаш. Влезнахме уж да видим как върви лодката и какво стана. Влезнахме и какво? Викам ти, дай да пуснем това воблерче тук, че тук винаги ми зима преди завоя. Подава ли се вече? И отливка. Това е башта. Виждаш ли? Да. Зеленец. Класика в жанра. Тишина. Тишина от Георги Минчев. Покажи сега как... Подай ми малко. Как си... твоята лодка да видя, че тук много се клати. Нали е Линдър? Моля да не ти резна кончето. Това е дебел за стискане за гърба. Май. В устата, бе. Отвънка се, нали знаеш как се води? Аз знам, врата му нещо борет. Хи-хи! Имаш и клещи. Спирай.